На 26 май 1917 г. в хода на Първата световна война при артилерийски обстрел на фронтовата линия в Македония е тежко ранен и по-късно вечерта умира от раните си полковник Борис Дрангов. Роденият в Скопие легендарен български военачалник е един от най-обичаните и уважавани офицери, участвали във войните за национално обединение. За своите войници той е не само командир, а и втори баща и личен пример за героизъм и жертвоготовност в името на родината. Този горд македонски българин буквално посвещава целия си живот на отечеството. По време на Илинденско-Преображенското въстание той организира чет от 120 души, с която успешно воюва срещу турците. През Балканската война 1912-1913 г. е началник щаб на първа бригада от първа пехотна дивизия. Печели славни победи при Гечкинли, Чаталджа, Одрин, Селиолу, Ескиполос и Петра. При овладяването на Селиолу Борис Дрангов лично предвожда атаката на нощ. За проявения героизъм е награден с орден за храброст 4-та степен. В последвалата междусъюзническа война подполковник Дрангов разбива сръбската армия при връх Бубляк и има основна роля в героичната българска победа срещу многократно превъзхождащия противник в епичните боеве при Калиманци. В началото на Първата световна война Борис Дрангов е назначен за командир на 5-ти полк, съставен изцяло от необучени доброволци от Македония. За кратко време той успява да ги обучи и дисциплинира. Всеотдайността и личния пример превръщат младите доброволци в високо ефективна бойна единица, която в редица битки разгромява имперските армии на Франция, Англия и Сърбия. По време на битка подполковник Дрангов винаги обикаля окопите, насърчавайки подчинените си. Всеизвестни са неговите думи: всеки началник да бъде глава, пример във всичко, си реч, пръв да направи това, що изисква от подчинените си. Началникът трябва да е образец и пример. Тези му принципи го довеждат и до героичната му смърт в кръвопролитната битка при завоя на Черна на 26 май 1917 г. Борис Дрангов и в това сражение е държал да бъде близко до войниците. За подполковник Дрангов може с пълна сила да се каже, че е оставил наистина незабравима следа в народната памет. Неговите героизъм, мъжество и родолюбие могат да бъдат пример за всеки един съвременен българин.